Как да успокоим детето, когато се събужда през нощта? Разбира се, това зависи от неговата възраст. Най-често децата и бебетата, които са на естествено хранене и майката продължава да ги кърми, нощните събуждания най-лесно се успокояват, тогава когато майката прегърне бебето, сложи го на гърдата и обикновено то почти веднага заспива. Вече малко по-порасналите деца много често се будят вечер, за да пият вода, например. Така че може да им предложите чашка с вода и обикновено след като пинат малко водичка, те успяват да заспят. Много от децата искат внимание и през нощта. Затова за тях е достатъчно, че вие ще отидете до тяхното легълце, ще ги погалите, ще ги прегърнете и те отново ще заспят.